Както го сега каза господин Милчев, този форум е изключително важен. Аз съм тук в качеството си на главен прокурор на Република България, защото от една страна съм бесен, а от друга страна се надявам и смятам, че трябва и можем да прекратим войната по пътищата. Бесен съм, защото, както каза господин Рашидов, ежедневно, ежемесечно, годишно по българските пътища се убиват българи. Убиват се и загиват българи повече, отколкото в военен конфликт. Защото при положение, че България загива в демографски аспект, по българските пътища убиват нашите деца. Деца като Свети от Шумен, като Иван от Бузовград, като Моника от Братаница и като много други. И аз се надявам и знам, че можем и трябва да спрем тази война по пътища. Бесен съм и защото решенията са ясни. Те ще бъдат изложени в хода на тази дискусия. Сигурен съм. Те не са трудни за изпълнение. Готови модели има в целия Европейски съюз. Въпреки това, това не се случва. Не се случва, защото оставам с впечатлението, че държавата наблюдава безучастно тези процеси и не знам дали наблюдава е точния термин. А е безучастно, защото е по-лесно да закриеш едни специализирани структури, защото става въпрос за 3 милиарда лева, което да доведе до бум на престъпността, на наркотиците, трафика на хора, което е свързано с това, което говорим, с пътната безопасност. И не по-лесно, може би, а по-важно за някои политици, които днес тук отсъстват, по-важно, отколкото интересите на хората. Но след като могат да защитят интересите на вероятно престъпността, на олигарсите, финансовия им интерес, ние сме длъжни да настояваме да защитят и интереса на хората. Защото дойде време и то се вижда, че българските граждани искат от своята държава да им даде това, което те заслужават. А те заслужават сигурност, защита и да не убиват нашите деца по пътищата. Аз вярвам, че това може да бъде постигнато и трябва да бъде постигнато незабавно, тук и сега, защото иначе ще плащаме и ще продължим да плащаме с живота на нашите деца и нашите близки. И никой не е застрахован да бъде следващия. Затова съм тук в качеството си на главен прокурор и за да чуя гражданското общество, гражданите и да ги подкрепя доколкото мога като главен прокурор и представител на институцията прокуратура, да чуя какво можем ние да направим и да настоявам пред останалите власти в рамките на конституционните си правомощия това незабавно да бъде променено. Защото, както казах вече, цената ще продължим да я плащаме с човешки животи. Или както каза бащата на Свети, когато се видяхме в Шумен, всичко това, което правим, ще си заслужава, дори да спасим само още едно дете и още един човешки живот. Благодаря ви, че сте тук.